магнезия, винаги при него той си носи естествено магнезия, който най-много му харесва и пасва. Това има абсолютно право, успехи за него. Пожелавам в този финал много чест финалист на големи състезания на Конс-Гривния Вернеев. И той тръгва с маховата част на стойка. Задължително гимнастика трябва да се събере краката, отивайки с такова упражнение до стойка. Много хубав тилен винт на една ръка на 360 градуса. Тук ще продължи с кръгове или с ножица. Избра втория вариант. И той е на път да слезе. Добре, че му е голям майстор да успя. Измъкна го. Но груба грешка беше това. Руски винтове между гремите. Също много трудно упражнение. Леко сгъва тялото си в тазобедрената част. Руски преход. Жалко. Прех целия. Втори. Една точка минус и за него. Насъбраха му се много състезания. Едва ли от умора. Това днес моя първия финал, в който участва. Но преди две седмици на този гимнастик стана световен студентски шампион. Игра целия размер на световното първенство за студенти в Тайван. Довършва си съчетанието от скока. Много жалко за Вернеев. И, както се казва, на конс гривни и най-добрите допускат грешки. Това е оценката на френски гимнастик 12-250. На Вернеев ще е по-висока, защото и съчетанието му бе с класа по-високо. Ето тук, ето излезе извън опора. Раменете напред, повлекоха. Няма как да се балансира, няма за какво да се хвани. Гимнастика и отскока. И това е уникална възможност за